приятели, отново пак да ви кажа, аз съм вечер, но в момента съм в един хубав ресторант в Касъл. Благодарение на нашата управителка, която е до мене, с нас, която работи в Касъл. Искам да ви кажа, пак не забравяйте, на 4 март, 3 месец, очаквам в новият ни наш клуб. Това е дискотека Премиум. Пред нас ще гостуват оркестър Кристали, Роксана, Джемайка, диджей Оскар. Не забравяйте и я, Стефани, обичкаме ви и ви чакаме. Чао! Не мога и за миг да те оставя, слънчице. Толкова влюбих се. Рани ме, би ме, псувай ме, ама твоя съм. Чуваш ли твоя съм? И парите, и живота ми. Обичам да се кушкаме, с тебе ми е най-добре. Знам, че ти е хубаво с мене на кълбо. Обичам да се гушкаме, с тебе ми е най-добре. Знам, че ти е хубаво с мене на кълбо. Las Vegas, London, check it out, check it out, check it out, check it out. Las Vegas, London, check it out, check it out, check it out. Las Vegas, London, вкусно. Дава ме къса сърцето ми, отлъж си. Дава ме къса и ги срива, писна ми.